Надявам се, че сте направили някакви записи в базата си данни в предишната табличка с... Вашата беше с магазина, да имате, за да направим една малка демонстрация, то по-скоро за синтаксиса и за едни допълнителни агрегиращи функции, които биха могли да ви помогнат да вадите да вадите записи от базата данни. Да речем, както е в вашия случай с въпросите, примерно в първия случай ще вадите въпроси от някакви рандом числа, от до. Да извадите, примерно, може да използвате тия функции, да ги групирате въпросите по някакъв начин. Примерно, ако са въпроси по... едните да са ви за литература, другите да са ви граматика. Вие може, посредством тия агрегиращи функции просто може да намерите приложение. В някакъв случай. Може да записвате резултатите, например, на вашия човек да прави тестове и да му записате резултатите от тестовете и след това да му отпечатате колко теста е направи, да му изчислите средния резултат, посредством от някои от тия функции, ако трябва да си... Примерно, ако ви остане време и се чудите какво правите, може да направите и това. То и за вас, вие ще правите игра. Първото нещо, което да ви питаме, имате ли нещо против проектите да ги представяме на 3 април, а не на 31 март? То най-вече за учениците става просто, че те са в ваканция. Даже по-добре, може по-напред. Да, ако може за 31 декември. Вижте какво, аз смятам, че човек каквото направи в границите на срока, това ще направи, ако ще да му дадем и след 5 години срок. Така че който се мобилизирал и е направил нещо, това, което направи до 31 март, ще го направите същото и до 31 декември. Съмнявам се, че ще е нещо по-различно. Така, за учениците, имате ли претенции за ваканцията? 3 април тук ли ще бъдете? И да оставате само вие двамата. Общо взето, вие ще си го представите преди това или след това проекта? 3 април е неделя. Значи остава представянето на проектите за 3 април. Да, за да може, като другата седмица след теста, там в сряда и четвъртък, може да идваме, както тук с Валерия сега коментирахме, който иска с другарчето си да си работите или да коментираме нещо, да коригираме, да правим и така. Добре. Имате линк, на края на презентацията е линка за повече информация за различните агрегиращите функции, какво връщат, за какво служат, може да си го ползвате. Значи count, ако е със звездичка, ще ви предброи всички записи в таблицата. Ако му конкретизираме, в коя колона да ни преброи записите. Само че защо ми изчезнаха колоните, ще трябва да ги пиша. Може би, защото не съм си избрала база данни. Да, не съм избрала база данни, т.е. затова не ми предлага колони. Ето ми е. И пак не ми съм изчезнали, а някъде съм зачистила някоя от настройките. Все едно. Посочваме от коя колона, т.е. тук може да посочим колон, да си оставим звездичката, тук да си посочим от коя таблица, да речем Hotels. Така. И като му дадем Go, то ще ни върне броя на записите. Ето 10 записа имам в тази таблица. Друга каква агрегираща функция можем да използваме? Да речем, по-интересната е Max, да ни върне Max. Max ни връща, естествено ще посочим колона, в която имаме записани числа, за да ни върне максималната стойност в съответната колона.
Посочваме си колоната, в която искаме да четем. Нали, внимавайте все пак да е число, да не е стринг. В Rooms Quantity имам числа, пак си посочваме таблицата. Внимаваме за синтаксиса. Таблицата ми е Hotels. Така. Максимална, значи хотела с най-много стаи ми е... Най-много стаи имам 1256. Добре. Това е записа с максималната стойност. Друго интересно, какво може да ви трябва? Може да ви трябва средна някаква стойност, може да ви трябва сума, да сумирате, да речем, ето тук, да сумирате с броя на стаите и да ги групирате по градове, да речем в моя случай. Айде да направим сума, да сумирам всичките стаи, въпреки че аз нямам много градове. За всеки град имам по един хотел, искам да кажа, т.е. не мога да ги групирам. Макс ли копирах аз? Сума. Пак количеството на стаите ще сумирам. И таблицата, нали, по същия начин. Така, като тук е мястото, нали, да ги групирате. Така може да си събирате записи в колоните по определен признак. Както ви казах, да речем, ако имам повече записи за градове, можех да ги групирам по ID на City. На мен сега трябва да ми върне, да ми е сумирало само за един град, ако не съм сбъркала нещо в синтаксиса. Не съм. Само че как ми ги е групирал, може би имам някъде хотели от един и същи град и затова ми връща по-малко от 10 хотели с едно и също ID за градове. Мога да му дам да ми върне средната стойност на стаите в определен град. В хотелите в определен град. Тогава тук ще си сложа average. Rooms Quantity, пак може по ID. Ще му махна сега ID-то. За всички хотели, които имам базата данни, средната стойност на стаите е 477.8. Средно хотелите, които ги имам, имат по толкова стаи. Разполага с много функции готови, които работят с стрингове. Тук съм ви изброила някои от тях. Explode, мисля, че сте срещали вече. Implode също. Няма да ви ги изброявам всичките. Тук съм ви дала някои от най-често използвани. Интересни са и на вас ще ви трябват за проектите функцията MD5, която трябва, нали, паролите на потребителите ви задължително се записват базата данни кодирани. Те не се записват така, както потребителя ви ги подава. Това е функция, която може да използвате. Ще ви се наложи да използвате. Има описание на някои от функциите. По-важното е, че всички функции, нали, преди малко ви казах, че когато ви трябва нещо да промените в някакъв стринг, пишете в Google и обикновено първият резултат, който ви връща, ви насочва към мануала на PHP. А в мануал на PHP какво има? Има всичките стрингови функции изброени. Да речем, ето explode функцията. Има описание, нали, на функцията, какво прави. Разделя един стринг по някакъв друг стринг, който ние трябва да му зададем. Ето тук той се нарича delimiter. Не знам в българския вариант как е преведено. Изобщо е преведено. Значи подаваме това, по което ще разделяме, подаваме това, което ще разделяме и отпред ви е дадено какъв ви е резултата. Връща ви масив
Тоест идеята не е да научите всички функции, ако си мислите, че можете наизуст стрингови, а да знаете как да ползвате мануал, да може да го разчетете. Тук отзад има и някои детайли още. Може да дадете лимит на това, на което ще разпръчето със стринга. И отдолу има отзиви, ако някое примери, нали? След това тук различни хора са споделяли, нали, ако има нещо, някакви особености за функциите. Това е с функцията explode. Аналогично, например, ако трябва в една от задачите, въпросът е как да се намери дали даден стринг се съдържа в друг стринг. Сега вие, ако не се сещате веднага коя функция да използвате, какво правиме? Пишеме в Google if a string contains another string. Като задължително уточнявате, нали, че става въпрос за PHP. Ето и то ви връща някакъв резултат. Как са го решили тук този въпрос? С str pos. Имам си тая функция, понеже тук не ми е много ясно. И си я търся в мануала. Значи, може да първо прочитам какво ми връща. Значи, намира позицията на първото съвпадение на стринга, който търся. Връща ми, може да ми върне различна стойност. Първото нещо, което подавам е стринга, в който търся, после това, което търся и тук някакви детайли, които когато ми трябва, че ги загледам какво означават. И така си предлагам да решаваме задачите, защото няма смисъл да ги учим функциите наизуст, или иначе няма да научим всички функции. Да видим каква е първата задача. Създайте, и тъй като да си преговорим как се дефинират функциите и как се извикват всички задачи, днес ще ги решаваме като функции. Тоест ще дефинираме функция, която прави нещо и после ще извикаме тая функция. И така, първата задача е да намериме, да дефинираме функция, която превръща даден стринг в главни букви. Как ще го направим това? Отваряме си съответната папка, в която ще записвам задачите. Ще направя една нова папка. Така. Първата задача. Така, какво правиме? Първо дефинираме функцията, нали така? Даваме и някакво име, като много внимаваме да не е име, което вече да има готова PHP функция с такова име. Да речем str to upper case. Това ще ми е функцията. Сега, при всички случаи, нали, тази функция ще работи върху някакъв стринг. Ще го манипулира, значи ще имам като начало може би един параметр, после ще видя, ако ще трябва да добавя още един. И сега дали има PHP, по всяка вероятност PHP има готова функция, която превръща стринговете в... Да, стринг плътна. Да. Що има готова функция, но ние въпреки всичко си дефинираме функция, за да тренираме, нали, как се декларират функциите, как се извикат. Значи резултата ще ми дойде след като приложа тази функция str to upper, или как го казвате? Да, ето, готово ми го дава. str to upper. Това ми е функцията. Тук ще подам параметъра и съответно функцията ще ми отпечата резултат.
След което какво трябва да направя? Да ви подам някакъв стринг. Тук съвсем произволен. И трябва да извикам функцията, нали така? Извиквам си моята функция. Uppercase. Само че този път тя ще работи върху реална променлива, която и давам аз, която съм дефинирала преди малко. И сега да видим дали ми работи функцията, която дефинирах. Ето, превърна ги в главни букви. Други често използвани функции, PHP функции, които могат да ни проверят дължината на стринга. Могат да ни разцепят стринга на отделни части. Нали, примерно, ако имаме думичка, мисля, че са разплит такава функция. Това, което искам да ви обърна внимание, нали, зависимост от случая, да внимавате в едно нещо, може да ви се наложи да манипулирате стрингове, които са, например, на кирилица. Тогава използваме също функции, които са подобни, нали, на тези str-split, str-len, мисля, че беше за изчисляване дължината на стринга. Разликата идва от там, че те имат една представка MB. И след това следва MB str-len, мисля, че беше функцията, може и да се лъжа. Да влезем в линка. Идеята е, че тези функции работят с мултибайт стрингове. Такива като, например, кирилица, японски, китайски. Нали, езици, за които е нужно повече от 1 байт, за да се кодират. Ето ги тук функциите, те са подобни. Да речем MB, str-len, да видя. Ето го. Нали, str, различават се. str, това са, ето го, str post, нали, което преди малко ви показах. Когато става въпрос за кирилица, ще използваме MB str post. Няма просто str post, защото няма да сработи. str-len, ето това е функцията, която ви намира дължината на стринга. Само че ако става въпрос за кирилица, ще ползваме този вариант. MB str-len. Само върху това ви обръщам внимание. Значи може да ползваме няколко параметра. Примерно, за да ни свърши работа и за малките и за големите букви. Може да сложим параметър 1, който ще ни е за началото. То броя на буквите е едно и също, нали? Един за текста. Параметър 2. То текст нямаме тук. Параметър 1 и параметър 2 имаме. От до ще отпечатам. Така ли? Или да? Да, на радио Всички малки и всички главни букви или всички цифри. За какво ви е текст? Не. Просто да изберете, да направите форма и да натиснете. Отпечатай малки букви, отпечатай главни букви, отпечатай всички цифри. Откъде ще да извадите от текста всички малки букви. Да ги отпечатате. То пак може, айде да го направим. Пак може, само че ще ни отнеме повече време, защото каква е логика? Това ще си го направите с домашно. Вие си го измислихте, на вас се сърдете. Пак с тази функция, само че ще проверявате, може да ги сплитнете с str-split, мисля, че беше функцията. Чакайте да я погледна и ще ви я префасонирам за домашно. Мисля, че беше str-split. Може и да се го съчинявам. Ето го, да. Това е функцията, която ви разпръчетосва един стринг на масив, ще ви го направи.
И тогава как ще правите? Ще проверявате, ако само ще използвате другата функция. Той ще превръщате съответния елемент от масива, ще го превърнете в число. И ако това число попада в интервала от до за малки букви, значи го отпечатвате. Даже стана много готина задача така. Нали ще имате input поле, в което ще въвеждате някакъв текст и радиобутони. И ще натиснете един радиобутон и това ще ви казва, съответния радиобутон ще ви казва дали да извадите буквите, дали да извадите цифрите, дали да извадите големите букви. Просто ще проверявате дали съответният елемент съвпада в интервала за малки букви, в интервала за големи букви. Ако съвпада, нали, според условието, ще ги отпечата. Ако не, няма да има друго условие. Само ще има условие, ако влиза в този интервал, да го отпечата. Това е тази задача. Ще го професионирам това. Добре. Тук с кодирането оправихте ли се? На трета. Добре, направете тази трета, нали, софт варианта, който аз съм ви измислила. Аз между време ще направя вашия вариант за домашно. И после и шеста, и после си поиграем малко с RegEx. Познати изобщо, чували ли сте регулярен израз? За какво бихме могли да го използваме? Принципно се използва да се валидира някаква информация или да се проверя дали нещо съдържа нещо друго. Нали? Може да се валидира, да речем, при въвеждане на имейл, да се провери дали това, което потребителя ви дава да записвате, е имейл. Дали телефона, който го вкарва в съответния формат, който ви искате. Например, дали номера на кредитната карта ви дава валиден номер на кредитна карта. Също, нали, знаете, че сега сещам, че примерно визите започват с определени числа, нали? Това може да се провери, може да се направи с регулярен израз. Дали нещо е линк, общо ето, каквото се сетите, може да се провери с регулярен израз. А какво представлява регулярния израз? Това е един шаблон, нали, с който проверяваме дали за някакво съответствие. Търсиме съответствие между нашия шаблон и нещо, което или потребителя ни подава, или го търсим в някакъв текст. Нали, това е принципа. Например, казах ви за телефоните, за линковете, за датите. Дали се въвеждат дати в валиден формат и примерно дали ви въвеждат реална дата, нали? Защото може да направите регулярен израз, дали датата, която се въвежда е коректна. Например, някой може да иска да ви вкара 30 февруари. Вие може с регулярен израз да проверите, да правите проверка, да валидирате датите и да отхвърляте, когато се опитват да ви въведат 30 февруари, нали? Като някаква дата за нещо. Или, примерно, ако е каква си година и те се опитват, ако не е високосна година, те се опитват да ви вкарат 29 февруари, пак може да го отхвърлите с регулярен израз. Това не може да направи всеки. Моля? Може да направи всеки. Добре, може. Нали, вариантите са много по принцип, но начин за валидиране, например, с регулярни изрази, принципно ги дават, че са бавни. Т.е. когато може, не се използва, защото забавят изпълнението. Така, пак имаме функции, нали, които след като направим съответния шаблон, го вкарваме. Нали, работят по подобен начин на функциите за стрингове. Вкарваме, даже направо ще отворим това PregMatch. Да видите. PregMatch. Как работи. Ето, това ни е PregMatch. То ни проверява дали връща ни число, което ни казва дали е намерило съвпадение или не. Първо трябва да сложим патърна, т.е. шаблона, който сме направили с регулярния израз, и след това обекта, в който ще търсиме за съвпадение. Нали, подобно е на функциите с стрингове, които допреди малко борихме. Така, като ето тази, например, функция PregReplace, да видим и нея, препоръчва се, когато може да се използва, нали, str replace функцията, а не PregReplace, точно поради тия причини, че е по-бавна PregReplace.
Не е отстранен. Да, мерси. Да, те са изредени страни всичките функции. Ето го, тук какъв отговор ви връща, нали, отпред. Пак имаме, трябва да направим шаблон. С какво, нали, да го реплейснем, с какво да го заменим и къде е, нали, да търсим и да заменяме. Да речем str replace, мисля, че подобно беше и при нея. При стринговите функции може да добавите, не знам дали ви забелязах преди малко, че ми излезе не str replace, ми str и replace. Тоест тогава няма да ви е чувствително дали ще са малки или големи букви, няма да обръща внимание, той ще ви замества съответните знаци. Да, тук може да, нали, какво търсиме, с какво ще го заменим, значи подобен е синтаксиса и тук къде го търсиме. Сега за регулярните изрази си има пак език, да го наречем, чрез който, нали, се конструират тия регулярни изрази. Няма да ги учитме наизуст знаците. Да, имам ги в слайда, съм ви посочила така най-често повтарящите се. Нали, с какво бележим начало, бележим край. Даже не виждам смисъл и да ви ги изберем, защото видите или иначе при изброяването няма да ги запомните. Просто ви показвам, че ги има. Нали. Ще почнем да решаваме някои задачи и правейки задачите, вие ще се ориентирате кое как се прави. И другото нещо, което ще ви покажа и пак ще кажете нали, ще въздъхнете, че за повечето случаи си има готови направени шаблони в интернет. Тоест, ако ви трябва шаблон за валидиране на имейл поради някаква причина и вие не искате да се борите да правите сами, пишете RegEx имейл. Нали, това е съкратеното RegEx. Често така се казва, защото е по-лесно за произнасяне. Ето, how to valid find, да, validate email адрес. Знам дали ви казах, нали, регулярните изрази във всички езици се конструират по един и същи начин, нали. Само начина как се вписват и как се използват може да се различава, нали, като синтаксис. Нали, в PHP по един начин се казват функциите, JavaScript по друг начин. Но самия регулярен израз се прави по един и същи начин. Така, значи за валидиране на имейл има и по-сериозни шаблони. Тия тук, които излязоха, не са най-страшните. Аз с предната група намерих един по-така. Този 99 и 99%, нали, валидиран, защото аз забравих да ви кажа, че при конструирането на шаблоните, нали, важното е да се конструира такъв шаблон, който освен, че ще ви мачне това, което вие искате, не трябва да мачва неща извън това, което искате. И след това, нали, тук е писано 99 и 99%. Ето, какво става. Това за имейл ли е се? Но те са за различни езици. Да. Няма. Не, просто подредено, но е по друг начин, че мисля, че е същото. Би трябвало да... Кратичко е, да. Казва, че 99%, нали, сигурно. Тоест, ако искате да валидирате имейл, това нещо трябва да си сложите като патърн. Нали, той ще ви фане абсолютно всички опции, защото то, нали, има някакви рестрикции, колко да е дълъг юзернейма, после отзад какви са възможностите, нали, за домейна. Не можем ли да разберем дали има грешка? Би могъл. Пробвай, да. Трябва да ги изучиш. Те между другото са много интересни. Може да специализираш тази област. И така, да почнем задачките. Каква задачка имаме? Примерно да направим регулярен израз, който да ни открие всички 4-цифрени числа. Сега, има един инструмент, който се ползва, RegEx. Или там както искате го. Може да си го отворите, RegEx, в който първо страни имате ето тук референс, справка за абсолютно всички знаци, принципи, по които се конструират регулярните изрази. Може да си правите справка отстрани.
Тук си конструирате регулярния израз. Не знам дали се вижда, затова ви казвам да си го отворите, защото много дребен шрифта. Моля? RegEx и отзад има R. Да. Също така, като минете с курсора на мишката отгоре и курсора ви обяснява всеки един знак какво значение има за регулярния израз, как участва в конструирането му и като сте го сложили там, какво прави или не прави. Да не е сега. Да, ето, виж как се сещаш, провери си го за домашно. Може да си го провериш. Трябва да ви излезе, нали, ето Намерихте ли го всички? Добре, първата ни задачка беше да направим регулярен израз за всички 4-цифрени числа. Сега, ако търсиме съвпадение за число, примерно, добре, за едно число да речем, ако търсиме всички деветки, просто пишем 9 между, нали, наклонените черти, пишеме между тях. Ако просто въведем една деветка, това ще ни търси съвпаденията, изобщо търсиме деветките като знак. А ако добавиме към деветката тройка, то ще ни търси поредицата 9-3. Така, обаче ако искаме да намерим числата в интервала от 0 до 9, нали, т.е. ако търсиме всички възможни цифри, тогава трябва да зададем някакъв интервал. Може да ги изброим 0, 1, 2, 3, нали? Ако са само 9 цифри, бихме могли да ги изброим, но ако са повече, нали? А и това ни е много за изброяване. Затова начинът да зададем интервал е пишеме от 0 до 9. Това ни мачва абсолютно всички цифри, които намира по пътя си. По пътя си глупости в текста. Да, то пак е път, защото то сканира, нали, и проверява. Сега, ако освен цифрите, буквите как бихме ги според вас? От А до Z. От А до Z ще ни мачне малките, от А до Z големите. Ами за кирилица не съм точно сигурна дали може да работи това като проверка. Мисля, че не съвсем. Да видим от А до Б дали ще мачне. От А до Я остава. Мисля, че не. Мачна ги. От А до Я. А от А да би трябвало и от... То, нали, има много потребителски имена на кирилица и имейли на кирилица най-много е. Да, има, значи би трябвало нещо, но, нали, не разчитайте на... Какво щях да проверя и главните дали? Аз лично нямам имейл на кирилица или... Мачва ги, да. Добре. Хайде да се върнем на задачата. Нас ни трябваше да мачнем 4 цифрените числа. Така, начинът да покажем, че какъв брой, колко дълъг низ ни трябва, слагаме къдрави скоби и посочваме числото. Ето 4. Мен ми трябва 4 цифрено число. Да. Обаче то, ето тук в този... Това не е число, това е просто изброяване на някакви цифри. То ми мачва, нали, първата четворка, после ми намира още една четворка. Но на мен не ми трябва, това ми трябва число. Начинът да го направя това е да задам, че искам да имам граница, нали, от до. Начало и край, нали, на някаква дума, която да... Тоест, да, в случая то е стринг, който... Или число, което съдържа 4 цифри и не е част от нещо друго. Начинът е, пишем B, за boundaries, оттам идва. Нали, започва тук, това е началото и това е края. Boundaries. И той ми хвана, нали, само 4 цифрените числа.
Само там, където намира последователност от 4 цифри, нали? Само това ми намери и само за това ми даде съвпадение. Сега, тук има някакви, нали, последователност от числа, това е нещо като IP адрес, може би. Където имаме точки, как да го мачнем него? Тъй като тук имаме последователност, нали, от знаци, използва се тъй нареченото групиране, нали, на групички. Имаме повтарящи се групи, нали, това е шаблон, в който имаме някакви групи. Ето ни първата групичка, 3 числа, 3 цифри, после имаме точка, пак 3 цифри. Можем да направим boundaries, няма да ни трябва. Да, ще го изтрия всичко наново, ще почнем да пишем. Как ще посочим, че ще търсим съвпадение на групички? Използваме, как се казаха тия скоби? Малки скоби, средни скоби, не знам. Средни. Нормални скоби. Малки. Тези са малки. Добре, знам. Кръгли скоби, примерно. Добре, значи тези скоби, с тези скоби казваме, че ще конструираме група. Първата група, която виждаме, ако не държим да са петици, или държим да са петици. Държите ли да са петици? Не държите. Добре, значи тогава имаме какво? Една група и още една група от същия тип, нали така? Да. Добре. Тази група от какво се състои? От 0 до 9. И как ще покажем, че са 3 цифри? Къдрави скоби. Тук имаме консенсус. Да, и после какво следва след тази група? Точка. Но понеже точка означава абсолютно всички знаци, независимо с ли букви или цифри, трябва да ескейпнем. Така. И така мачнахме първата група. За да покажем, че значи първата и втората група, но тя ми ги дава като не като едно цяло, т.е. ако търся последователност, нали, ако търся е този вариант, нали, само числата, които изглеждат само IP адресите, които изглеждат по този начин. Той ми даде, че намери съвпадението. Виждате ли къде свършва синьото? И после има така, първата група и втората група. Аз ги търся като едно цяло, затова тук ще задам, че тази група се повтаря 2 пъти. Тоест търся такъв стринг, в който тази групичка се повтаря 2 пъти. Нали? То ми ги мачна вече като едно цяло. Но продължавам, нали, аз искам да мачна и 4-те цифри отзад. Мисля, че няма да ви е трудно. Още една група, която се състои от цифри до 9 и задължително трябва да са 4 цифрите. Нали? И така мачвам само това нещо. И нищо друго. Нали? Да. Тук в RegEx, нали, може да си тествате регулярните изрази. Сега да видим другата задача. Каква беше? Какво трябва да намерим? Всички линкове от този тип. Например. Ние може да си усложним, нали, задачата, както обикновено, ако искате. Ето този. Тук имаме още един линк. Хайде да се задоволим като начало с това. Изтриваме, нали? И почваме. Пробвайте наново. И вие самички. Като обаче тук имайте предвид, че W е задължително, нали? За да е линк. То е фиксирано. Щом е фиксирано, какво правим? Първата група ще ни бъде W, което се повтаря 3 пъти. Ето, вижте как мачна веднага. И след него, след това W задължително имаме точка. Нали? Това ни е първата група сигурна. До тук. Така. Следващата група вече 4 букви, примерно. Ако щом държите да са 4. Те какви букви са? Малки. Айде в нашия случай, ще се придържаме за нашия случай, нищо, че има варианти. И също са задължително 4 пъти. Повече не допускаме. Имаме и точка. Ако не зададем 4 пъти, какво ще стане?
ще търси само една буква. Ако сложим плюс, ще ни означава една или повече. А ако искаме да фиксираме, нали, трябва да бъде 4. Така, и накрая какво имаме? Групичка, която се състои от... Ще държите ли на ком? Да. Добре. Ком. Добре, мачна ни само ком. И нищо друго. Добре, имате ли въпроси до тук? Значи, сега можем да покажем, аз знам дали това ви казах, че може да сложиме ей така, тук са 6, значи може да позволим от 4 до 6. Нали, в интервала от до да бъде. По този начин позволяваме. Да. И какво имаме сега? Всички телефонни номера за Враца да мачнем. Ма за целта първо трябва да си вкараме няколко, защото там в текста едва ли присъстват. И няма да има как да ги провериме, дали правим коректно. А да направим тук още някакъв. Примерно 2 достатъчно. Така. Колко групички имаме? Колко групи виждате? 4. Нали целта е да оптимизираме за последно? Последно? И коя е първата? Кода. Кода е първата, после втората. Останало. И как ще мачнеш останалото? Няма ли ти малко дълго, ако го мачваш? А? 4. Не знам. 1, 2, 3. Защо 3? Така си играем до утре. Защо трябва да има стиренца след... Аз предлагам да е една до тук, една за тия повтарящите се тук. Това са една и съща група, нали? 2 числа тире, 2 числа тире, едно и също. И последната е последната група, която няма тире. За да запазим формата, защото бихме могли това да го направим и като една група. Но за да сме по-строги, ще направим това като имейла, как е предитирано. По-дългичко. Така. Значи как почваме първата група? Но тъй като имаме скоби задължителни, как предлагате тия скоби? Станаха скоба в скоба. Да покажете. Ескейпваме точно така. Трябва да ги ескейпнем. Ще държиме ли на кода да е само за Враца? Да. Добре, боже. Човек. Съкън. Добре. Сега имаме интервалче, нали виждате? Интервалчето се бележи с малко S. Той веднага ми откри, нали, до тук. Много само да увеличим екрана. Честно ти кажа, нямам особено възможност да го увелича, защото ми изчезва... Така, Повече от това няма да мога. Защото това пък не се мести, може да има някакъв начин да се скрие, но аз не мога да сещам. Така, продължаваме нататък следващата група с числа. Какво имаме? Пишете си и вие. Има от 0 до 9 колко пъти? 2 пъти. Плюс тирето. Тази група повтаря ли се или не се повтаря? Повтаря се, да. По-смело. Повтаря се 2 пъти. Не 20, 2 пъти. И накрая имаме 2 числа, 2 цифри.
И хванахме телефоните за Враца. Сега, ако искаме да добавим... Всъщност, то ще стане малко по-сложно, защото аз не знам в София как върват телефоните в момента. Освен само GSM-ите, общото не знам, не звъна на стационарните. То вече сега има и такива 700, всеки телефони, нали. Ако ви се играе, може да си мачнете, направите шаблони за телефони. Нещо по-интересно е да направим валидация, някаква по-скромна валидация на имейл. Няма да правим като оная валидация, само че да хванем ето този имейл и този имейл. Тия двата варианти. Нали, тук имаме точка и тук пък имаме и точка и край е разделен този вариант. Трябва да има клюва и накрая да завършва с точка или... Разпра си готов. Само този вариант, никакъв друг вариант да не хваща. Примерно, не искам да хваща... Да речем да махнем това. Тук да е... Ще измисля някакъв. Ей така. Искам да опиша, нали, само това и само това, да не се промъква друго. Да не се промъкне и такова нещо. Примерно. Хайде се захващаме за работа. Има ли за или? Има и за или, да. Но зависи дали ще допускаш да има или. Какво да пиша? Групичка. Групичка, добре. От А до Z. 3 броя. От А до Z. Да са 3. Що? Да са 3 ли? Да. После? После Сега, ако искаме да посочим, че следващата буква, даже може и знак да го има или да го няма, нали, че не е сигурно. Не държим да го има, но е възможно да го има, нещо като или, което ти каза. За целта ще се използва въпрос. Тоест това нещо може да го има 0 или един път най-много. Тоест втората групичка можем да я направим даже като почнем от точката с въпрос. Нали така? Да, защото тя не се включва. Да, тя не е задължителна. Значи въпрос. Само, че въпросът се слага след като опишем групата. Точка. Ескейпваме. Ето, мина на точката. Така. Буквички. 2 броя. И за да не ни игнорира първия имейл, слагаме въпросително. Само, че въпросително. Така. Нали? Остана си ми първия имейл. Вижте колко други букуци мачва покрай това, което аз искам. Трябва да ги махнем, да са ни само нашите имейли. Така. Аз мисля, че като сложим маймунката, ще отпаднат доста неща. Изчезне. Да. Така. Добре. И хайде да даваме нататъка. След маймунката, какво следва? Групичка с букви. Групичка с букви. Така. Точка. Имаме точка. Добре. Пак групичка. От А до Z. 2. Въпроще, защото тази група допускаме идея няма.
Така. И какво ще трябва да добавим тук? Трябва да сложим и точката към тази група. Нали така? Защото иначе не можем да я сложим към края, защото вече тук сложихме една точка. И ако тази група я няма, ще ни станат две точки. Значи и точката отива с втората група, която е или-или. И накрая ни остана края, който е от А до Z. Колко пъти? Как ще сложим 2 или 3 пъти? Няма да стане въпрос. Това забравихте ли го? 2,3. 2 или 3 пъти. Или... От 2 до 3, да. И мен това ще само едното. Защо? Някъде имаш някаква... Само да започнем файла. Така и кръщаваме си го патърн, нали? Сега няма да се чудим какво е да дадем. Да, в кавички, нали? Някакъв тип стринг. Само, че нещо не ми отцветява като хората. Така. И сега трябва да има някакъв текст, нали, в който да търсиме този имейл. Все пак, аз даже направо ще копирам този от RegEx-ъра. Нещо ме притеснява, че не го отцветява като хората. Само секунда да видя. Не, това не е, има нещо. Да правя на ново файла, да не губя време. Добре, де. По-добре. Нещо по-различно. Добре. Тук, нали, игнорирайте факта, че така го е разместил, нали, Шантаво. И търсиме съвпадения. Като някакъв резултат ще отпечатаме. Сега, ако искаме едно, да намериме първото съвпадение, използваме PregMatch. Има функция PregMatch All, която ще ни върне всички съвпадения, които ги има. Така че избирате, нали, кое от двете ви трябва. PregMatch, хайде да е All. И първо се слагаше патърна. И вижте какво ви дава отдолу. Това зависи, нали, дали имате такъв плагин, но все пак той ми подсказва. Патърна слагам, след това слагам това, в което ще търся съвпадение. Това е текст. Сега, понеже очаквам повече от едно съвпадение, аз направо ще му дам var dump. Иначе сега вие може да ги печатате и като цикъл, и като... както ви се налага там според задачата. Но за по-бързо аз само ще го с var dump да покажем какво сме записали в резултата, след като сме обработили с функцията. Да се ориентирам само къде се намирам. Така. И то ми връща като резултат 2. Сега тук имаше едни настройки, които ако добавя към PregMatch All, може да ми върне... Да, това беше, трябва да имате такъв масив, тук сега се сетих. Ако да подадете и третия елемент във функцията,
някакъв масив. В този масив то ще ви запази съответствията като резултат. Нали, съответно, там, където е намерил имейл, той ще ги запише в този масив. Да, ама не. Да, защото тук трябва да дъмпна, нали, това нещо. Резултата ми записва бройките на съвпаденията, а този масив тук, който го дадох, ми записва какви са съвпаденията. И да, ето, може да ги четете, ако искате. Гледайте колко работи е мачнала. Според мен... Да, той ги е и разбил на части. Общо взето, тук трябва да видим самата функция как работи, защото резултата не е такъв, какъвто очаквахме. Но като начало съвпаденията са ми две, нали? Ето го първото. Този масив matches, значи като отворите функцията, ще видите там тези зад квадратните скоби, нали, настройките, какви трябва да дадете, за да не ви дават тук цялата купчина от неща. Значи ето ми го първото съвпадение, този имейл. И да се ориентирам къде е втория имейл. Ето го. И след това почва да дава някакви допълнителна информация, която вие, ако не ви трябва, може да си изключите. Тук ще видите прек начало от мануала, нали? Какво трябва да добавим още, за да не ни вкарва и тия неща. Така... Ако махнеш all, няма да ти върне всичките резултати, ще ти върне само единия. Ето тук флаговете. В флаговете се крие ключа от палатката. За да не ти добавят тия буклуци, ако ви дразнат. Примерно, но вие тъй или иначе няма да го отпечатват целия масив, може да си отпечатате само резултатите, а резултатите ще ги отпечатате. То се е видяло, че по мързеливия начин няма да стане. Да речем, ако отпечатаме ехо, matches. Но какво ще ми отпечаташ? Мисля, че в matches от 0 ни съдържа резултатите, а вече от matches нататък ми съдържа другите неща. Да, така, изчистихме го. Ако ви се играе, търсете детайлите, нали, как се настройва нататък. Това ви е достатъчно.